Казвам се Мартин Димитров за хората, които не ме познават. Един, че казвам Анди Масаж. Така отскоро ми дойде идеята да започна да записвам видеа, гледайки така доста хора в различна сфера, които го правят. Реших, че може би ще бъде полезно и за сферата на масажите, масажите услуги и въобще терапиите, свързани с тяло. Първо искам да накратко така, колкото може да обясня кой съм, какво съм се занимал, каква е моята практика до момента. Завършил съм Западен университет Неофит Рилски с специалност кинезитерапия. Защитата на дипломата ми беше на консервативно лечение на билатерална боксартроза. До момента съм практикувал включително и като стажант още в Център по физиотерапия и рехабилитация в Благоевград, Център по физиотерапия и рехабилитация София в Овче купел, банята. Също така съм бил в 28 ДКЦ София като кинезитерапевт. Впоследствие частна клиника Виталис в Люлин, София отново. След което продължих практиката си в, като масажист в различни фитнес центрове. Някои от тях са JK Fitness and Spa. Впоследствие Фитнес и спа Зевс, Фитнес и спа Спартак и от може би 2012 и 2013 година насам се установих като MD масаж, самостоятелно действащ. Естествено използвал съм различни други центрове и фитнеси като местоположение, но от може би 2-3 години насам си имам вече изцяло самостоятелен кабинет, в който приемам така дългогодишните си клиенти, пациенти, тъй като с годините практика понатрупах доста така данни, свързани с въпроси, които задават клиентите ми постоянно. Поради тази причина ми се иска да започна да качвам видеа, които, в които да мога да отговарям на въпроси, които касаят повечето от клиентите, както може би и колеги за някои неща, защото идеята всъщност е да мога да отговарям на въпроси, свързани с услуги към здравето на тялото ни, които дори аз самия не ги практикувам, ами ще се опитам да каня колеги, които да са свързани в тази област и да обясняват по-конкретно кое, как и защо се случва. Така че когато нещо ви интересува, ще се радвам да пуснете под всяко видео коментар с това кое, как, какво ви интересува, какво искате да разберете. За момента си мисля, че мога така съвсем накратичко да вмъкна нещо, което може би ще е полезно както за вас, така и за колегите, които ходите при тях, защото наблюдавам някои така активности на клиентите, когато легнат на масаж, те естествено не се усещат, не го правят целенасочено или ако е така, гледат да го направят, за да можем на нас да облечат до някаква степен на работата. Но това не е точно така, даже напротив, понякога ни пречат, когато сме се съсредоточили да обработим конкретна зона на някой крайник. Именно това, което се прави, когато започна аз лично да хващам ръката на някой да обработя фалангите, пръстите на ръцете, или някоя друга зона, клиент се опитва да премести сам
крайника с идеята на да облегчиме, но по този начин не го прави, даже напротив, караме аз съсредоточен да се догоня ръката или крака, за да мога да извърша движението, което искам. А и другото, което е хубаво, когато сте легнали на масаж, да бъдете максимално релаксирани, да няма никакво напрежение в тялото, лягате в позиция, която на вас ви е удобно. Оттам нататък работата за придвижване на крайници и на каквото и да било е на нас, терапевтите. Ако има нужда, аз или колегата ще каже дали трябва да му помогнете и какво да извършите, но до тогава хубаво е да лежите максимално пасивни и отпуснати. Благодаря за вниманието. Ако ви е интересно и мисля, че може да бъда полезен с моите видеа, ще се радвам да пишете като коментари какво ви интересува и в последствие да каня колеги или аз ако мога да съдействам с отговор. Успешен ден! Настанил съм се удобно благодарение на офисът на Velaris Books за дистрибуция на книги, както и Столето БГ, врачанските столове за здрав гръб.